Понякога това, което тълкуваме като изоставяне, всъщност е невидима грижа отгоре. Небето работи по мистериозни начини, отблъсквайки хората, затваряйки врати и променяйки пътищата ни, за да ни предпази от ситуации, които не виждаме напълно. Този процес може да бъде болезнен, объркващ и дори несправедлив към нас, но носи по-голяма цел. Това, което изглежда като загуба, може просто да бъде премахването на това, което вече не би ни служило. В тази статия ще разгледаме ясни признаци, че в живота ви се появява прикрита защита. И накрая ще предложим дълбока молитва, за да приведете сърцето си в съответствие с Божествения план. Прочетете до края и позволете на всяка дума да укрепи вярата ви. Някои болезнени раздели всъщност са мълчаливи избавления. Има моменти, когато хора или ситуации напускат живота ни внезапно и сърцата ни търсят отговори на случилото се. Нашият инстинкт е да мислим, че сме били отхвърлени, забравени или наказани, но в действителност небето може да ни щади от бъдеща болка. Този вид раздяла често се случва, когато се спираме на нещо, което не е здравословно за нашата душа. Сякаш Бог премахва с твърди ръце това, което не можем да пуснем сами. И въпреки, че в началото боли, времето разкрива, че е било акт на защита. Когато сме емоционално привързани към нещо, зрението ни има тенденция да се замъглява. Трудно е да осъзнаем, че това, което ни кара да се чувстваме добре за момент, може в дългосрочен план да отслаби нашия мир. Внезапната раздяла действа като необходимо разрязване, за да се предотврати по-дълбокото разрастване на корените на разрушението. Често отсъствието е противоотровата за бъдеще, изпълнено с разочарование. Тези мълчаливи освобождения също ни принуждават да погледнем навътре и да оценим на какво сме се доверили. Ако сме се доверили твърде много на нещо или някого, това отдръпване служи за пренасочване към Бог. Това е покана да зависим по-малко от това, което е нестабилно, и повече от това, което е вечно. Дори и да не го осъзнаваме в момента, зад тези невидими решения стои деликатна грижа. Небето действа като родител, който пречи на детето да следва опасен път, дори ако детето не го разбира сега. И в бъдеще, когато погледнем назад, можем да разберем, че това е любов, а не наказание. Тишината на небето не означава отсъствие, а невидима работа за вас. Понякога това, което е най-тревожно, не е затворената врата, а липсата на отговор. Небесната тишина може да изглежда като празнота, сякаш молитвите ви са изгубени във въздуха. Но в действителност е времето, когато Бог пренарежда парчета, които не можете да видите. Докато се съмнявате в причината за забавянето, Той премахва пречките, подготвя сърцата и подрежда възможности, така че когато отговорът дойде, той да бъде съвършен. Този интервал не е пренебрегване, това е грижа под формата на търпение. Мълчанието също ни учи да се доверяваме, без да се нуждаем от незабавно потвърждение. Ако получавахме отговор на всеки въпрос, нямаше да развием необходимата вяра, за да продължим напред без видими гаранции. Именно в това тихо пространство се укрепва способността ни да почиваме в Бог. Няма нужда да се обяснява на всяка крачка, защото знае крайната дестинация. Това, което днес се чувства като отсъствие, всъщност е доказателство, че Той контролира. В много случаи, именно по време на мълчание, се насочваме към отговори, които не сме поискали, но са ни необходими. Когато се дистанцираме от външния шум, можем да чуем най-фините насоки, малки знаци, промени във възприятието и дори ново желание в сърцата ни могат да бъдат прикрити отговори. Тези, които виждат само липсата на отговор, пропускат възможността да разберат колко много небето говори по начини, които не сме очаквали. Съществува и фактът, че мълчанието ни предпазва от импулсивни действия. Колко прибързани решения сме взели, просто за да запълним празнота или да сложим край на чакането. Бог знае, че определени благословии, когато са дадени преждевременно, могат да се превърнат в бреме.
Следователно той ни държи в състояние на чакане, не като наказание, а като щит срещу избори, които биха могли да забавят по-великия план. През това време е обичайно тревожността да се опитва да превземе. Искаме да видим движение, резултати, нещо конкретно. Но божествената работа често се случва в измерения, които не можем да видим. Бог може да променя обстоятелствата в други хора, да пренарежда ресурсите или дори да ви предпазва от навлизане в сценарий, който може да изглежда добър, но по-късно може да се окаже вреден. Мълчанието също е покана да върнем фокуса си към същественото. Когато нямаме отговори, ние сме принудени да погледнем навътре, да оценим нашите мотивации, да идентифицираме дали това, което питаме, всъщност е това, от което се нуждаем. Често в този процес осъзнаваме, че нашите искания са били по-малко от това, което Бог е искал да ни даде. Така мълчанието се превръща в откровение. Когато небето млъкне, това не означава, че те е забравило. Напротив, това означава, че работи толкова педантично и внимателно, че всяка преждевременна дума би развалила изненадата. Точно в този момент трябва да се научим да чакаме с благодарност, вярвайки, че мълчанието е мостът към нещо по-голямо и по-добро, отколкото сме си представяли. Божието невидимо дело никога не е напразно. Тишината на небето не означава отсъствие, а невидима работа за вас. Понякога това, което е най-смущаващо, не е липсата на видимо движение, а тишината, която изпълва пространството, където сме очаквали отговор. Това мълчание може да изглежда като изоставяне, но всъщност е моментът, в който Бог работи в детайли отвъд нашето възприятие. Той препозиционира хората, отваря врати, през които все още не знаем, че трябва да минем, и затваря пътища, които по-късно ще видим като капани. Мълчанието често е най-стратегическата фаза на божествения план. Той също така ни учи на търпение, нещо, което не се придобива в добри дни, а по-скоро в дни на чакане. Когато не получим незабавни отговори, ние сме поканени да се доверим без доказателства, да вярваме без гаранции, да запазим сърцата си непоколебими, без да знаем кога точно ще дойде чудото. В тази плодородна почва вярата расте, защото е предизвикана да съществува без видима подкрепа. По време на това мълчание можем да забележим фини промени. Мисъл, която преди ни е тревожила, започва да избледнява. Нова идея се появява без обяснение или се появява възможност оттам, където не сме я очаквали. Небето говори чрез тези малки движения и тези, които са внимателни, разбират, че работата се случва, дори ако нашата забързаност би искала да го отрече. Мълчанието понякога може да бъде и щит срещу необмислени решения, предпазвани от бързане в ситуации, водени от нужда, страх или безпокойство. Липсата на бързи отговори може би ни спасява от последствия, чието разрешаване ще отнеме много повече време от сегашното чакане. Естествено е тревожността да тълкува това мълчание като безразличие, но истината е, че той се грижи за области, които дори не знаем, че се нуждаят от внимание. Докато се фокусираме върху конкретна точка, Бог вижда цялата картина и организира всеки детайл, така че всичко да е на точното място в точното време. Това време също ни кани да разсъждаваме върху нашите намерения. Без незабавни отговори сме принудени да преоценим дали това, което искаме, е в съответствие с това, от което наистина се нуждаем. Често осъзнаваме, че искаме по-малко, отколкото Той желае да ни даде, и тишината се превръща в пространството, където нашата визия се разширява. Тишината на небето не е отсъствие на Бог. Това е доказателство, че Той работи дълбоко, внимателно и тихо. Няма нужда Той да ни обяснява всяка стъпка, защото Той вече знае края на пътя. И когато отговорът пристигне, ще разберем, че всяка секунда мълчание е била от съществено значение, за да се получи всичко. Някои болезнени раздяли всъщност са мълчаливи избавления, има сбогувания, които идват без предупреждение или обяснение, но по-късно разкриват дълбок смисъл. Хората се отдалечават, проектите се прекратяват и възможностите изчезват, без да можем да ги предотвратим.
Тогава болката изглежда по-голяма от всяко разбиране, но времето показва, че тези раздели всъщност са били небесният начин да ни избавят от нещо, което може да угаси светлината ни. Тези раздяли могат да бъдат фини, като постепенно отдалечаване, или внезапни, като внезапно прекъсване. И в двата случая зад тях стои невидима грижа. Сякаш Бог премахва части, които изглеждат важни, но компрометират баланса на работата, която Той изгражда в живота ни. Когато сме в средата на това преживяване, тенденцията е да се съпротивляваме. Искаме отговори, искаме да се придържаме към това, което вече знаем, дори и да ни свързва с нещо, което вече не ни храни. Въпреки това, ако спрем и наблюдаваме, осъзнаваме, че отсъствието на определени хора или ситуации възстановява нашата енергия, мир и умствена яснота. Първоначалната болка от раздялата често е доказателство за привързаност. А привързаността може да ни заслепи за реалности, които компрометират нашето бъдеще. Ето защо, дори и да не разберем веднага, трябва да вярваме, че тази раздяла е била за наше добро. Бог вижда разговори, които не чуваме, намерения, които не забелязваме и опасности, които не си представяме. С течение на времето тези раздяли разкриват пространство за нови връзки и преживявания, които са по-съобразени с това, което сме станали. Това, което изглеждаше като загуба, се превръща в възможност за израстване и ходене с по-голяма лекота. Това е доказателство, че небето не само отнема, но и заменя с нещо по-добро. В много случаи, ако раздялата не се беше случила, ние все още щяхме да сме заклещени в цикли на прегаряне и разочарование. Това мълчаливо издание е като пренастройка. Може да не беше нашият избор в момента, но беше правилният да ни отведе до следващата глава. В крайна сметка разбираме, че тези маскирани освобождения всъщност са израз на любов. Небето избра да ни причини момент на болка, за да ни спаси от трайна вреда. И това е грижа в най-чист вид. Това, което вие наричате загуба, небето нарича избавление. Това, което напуска живота ни, не винаги представлява провал. Често самото небе премахва това, което вече не отговаря на целта си за нас. Естествено е да изпитвате тъга или разочарование, когато нещо свърши, но това чувство не трябва да се бърка с поражение. Освобождението, когато се гледа през духовна леща, е форма на тиха победа. Освобождението може да дойде чрез края на една връзка, загубата на работа или прекратяването на проект. В момента изглежда, че всичко се разпада, но в действителност това е просто разрушаване на структура, която няма да ни поддържа в бъдеще. Бог го премахва, за да се изгради отново върху по-здрави основи. Когато разглеждаме дадена ситуация само емоционално, ние се чувстваме като жертви. Но когато разширим перспективата си, осъзнаваме, че има признаци, че вече не е добре за нас. Малки раздразнения, постоянно износване и дори загуба на ентусиазъм бяха предупредителни знаци, които пренебрегнахме, докато промяната не стана неизбежна. Освобождението, макар и да изглежда болезнено, носи със себе си призив за обновление. Принуждава ни да напуснем зоната си на комфорт, да търсим нови пътища и да преоткрием кои сме, без това, което сме смятали за незаменимо. И често откриваме, че сме по-силни и по-завършени, отколкото сме си представяли. Небето знае нашите граници и знае кога нещо поглъща повече, отколкото предлага. Следователно, когато се случи премахване, това е акт на защита. Това е Божията ръка, която ни измъква от пространство, което не бихме имали смелостта да напуснем сами. С течение на времето това, което някога наричахме загуба, започва да разкрива своите предимства. Получаваме яснота, сила, нови възможности и най-важното – мир. Осъзнаваме, че не се нуждаехме от това, за да процъфтим и че без допълнителното тегло можем да се издигнем по-високо. Приемането, че загубата всъщност е освобождение, е един от най-големите признаци на духовна зрялост. Доверието е, че Бог никога не отнема нещо, без да има нещо по-добре подготвено, дори ако все още не можем да го видим.
Празнотата на сега може да бъде пространството за навлизане на нещо по-голямо. За мнозина празнотата е едно от най-неудобните усещания. Това е онази вътрешна тишина след сбогуване, липсата на нещо, което някога е занимавало дните и мислите ни. Но духовно тази празнота е като разчистена земя, готова да приеме нови семена. Ако се фокусираме само върху отнетото, ще останем в капана на чувството за загуба. Но когато виждаме празнотата като възможност, ние разбираме, че това е подготовка за нещо по-голямо, по-съгласувано с това, което сме станали. Небето не ни напуска без причина. Освобождава пространството, за да можем да получаваме. Този период на привидна стагнация всъщност е плодороден. Това е когато печелим време за размисъл, реорганизиране на приоритетите и привеждане на сърцата ни в съответствие с това, което наистина има значение. Без разсейване или стари товари можем да чуем Божия глас да ни напътства по-ясно. Празнотата също ни приканва да се погрижим за себе си. Напомня ни, че не е нужно спешно да запълваме всяко пространство, защото това, което идва от небето, пристига на своето време. Тази почивка ни укрепва да се изправим пред новите отговорности и благословии, които идват. Често най-големите трансформации възникват от това привидно нищожество. Именно в това пространство възникват идеи, разцъфтяват нови взаимоотношения и неочаквани възможности чукат на вратата. Сякаш Бог създава идеалния сценарий преди да ни предаде следващата глава. Приемането на празнотата е акт на вяра. То казва: вярвам, че ако това пространство се е отворило, то е защото идва нещо по-добро. Този вид доверие ни държи непоколебими, дори когато мълчанието се задържа повече, отколкото бихме искали. И когато нещо ново най-накрая запълни това пространство, осъзнаваме, че всяка секунда чакане си е струвала. Разбираме, че ако нямаше празнота, нямаше да има място за нищо ново. И това напълно трансформира начина, по който виждаме периодите на пауза. Забавянето, което ви притеснява, може да съзрява вашата вяра и характер. Чакането е едно от най-предизвикателните изпитания, които небето ни поставя. Когато всичко в нас вика за бързина, Бог ни моли да бъдем спокойни, защото знае, че подготовката е толкова важна, колкото и благословията. Именно в този интервал между молбата и отговора нашите сърца са оформени да приемат с мъдрост. През това време се научаваме да различаваме желанието от нуждата. Безпокойството започва да отстъпва място на търпението, а търпението ни учи да се доверяваме дори без видими доказателства. Това е тихо, но мощно духовно обучение, способно да промени отношението ни към живота. Забавянето също разкрива истинските ни мотивации. Понякога осъзнаваме, че това, което толкова отчаяно сме искали, е било водено от суета, несигурност или сравнение. Когато нашата мотивация е пречистена, започваме да питаме по начин, който е по-съобразен с това, което наистина ще ни бъде от полза. Всеки ден на чакане е покана за укрепване на нашата вяра. Това е моментът, когато доверявам се, става нещо повече от думи. То се превръща в ежедневно решение, дори в лицето на несигурност. Тази зряла вяра ще бъде основата, която ще поддържа благословията, когато пристигне. Чакането също ни учи да ценим. Това, което идва бързо, често не носи същата емоционална тежест, като това, което идва след борба и постоянство. Когато отговорът най-накрая пристигне, благодарността е по-дълбока и осъзнаването на нейната стойност е по-голямо. Ако погледнем с духовни очи, забавянето не е забавяне, а усъвършенстване. Бог ни познава напълно и знае кога сме готови да се справим с последствията от нашите молитви. Той не дава просто за да угоди, Той дава да се строи. Приемането на забавянето като част от божествения план е акт на доверие. Това е да вярваме, че не стоим неподвижни, а по-скоро сме подготвени за нещо, което можем да носим безопасно само в точното време. Моментната изолация ви подготвя за по-силни връзки. Самотата, когато се гледа само от човешка гледна точка, може да изглежда като наказание,
Но духовно това е период на привеждане в съответствие и укрепване, по време на който небето ни отстранява от външния шум, за да можем да чуем по-добре гласа му. Това е принудително отстъпление, но изпълнено с цел. В тези моменти се научаваме да познаваме себе си без постоянното влияние на чуждите мнения и очаквания. Откриваме какво наистина харесваме, вярваме и желаем, нефилтрирани от социалния натиск. Това е повторно свързване с нашата същност. Изолацията също е време на изцеление. Позволява ни да обработим стари рани, да разберем модели, които трябва да бъдат прекъснати и да затворим емоционални цикли, които не можем да затворим в суматохата на ежедневието. Това е време на вътрешно възстановяване. Да си вземем почивка за известно време ни позволява да осъзнаем кой наистина ни липсва и кой е бил наоколо само за удобство. Тази яснота ни пречи да инвестираме отново във връзки, които не ни поддържат емоционално. С края на изолацията ставаме по-селективни. Започваме да привличаме и допускаме в живота си само онези, които уважават нашия мир, допринасят за нашето пътуване и не се опитват да затъмнят светлината ни. Това напълно трансформира качеството на нашите взаимоотношения. Небето никога не ни изолира, за да наказва, а за да защити и подготви. Това ни укрепва, така че когато срещнем хора отново или създадем нови връзки, ние сме в състояние да различаваме и изграждаме по-силни връзки. Така изолацията престава да се разглежда като отсъствие и се разбира като духовна инвестиция. Това е необходимата пауза преди нов сезон на истински и укрепващи връзки. Принудителното рестартиране отваря пътища, по които никога не бихте посмели да вървите сами. Има моменти, когато сме внезапно отстранени от място или ситуация, без никакъв шанс за преговори. По онова време всичко изглежда като катастрофа, но с течение на времето разбираме, че това бягство е било не само необходимо, то е било освобождаващо. Небесата, знаейки нашите граници и страхове, създават тези разкъсвания, за да ни тласнат към територии, които никога няма да имаме смелостта да изследваме сами. Тези нови начала могат да възникнат след загуба на работа, крайна връзка или дори неочакван ход. Първоначалното въздействие е придружено от несигурност и несигурност, но точно в това празно пространство започват да се появяват нови възможности. Сякаш старата земя е разчистена, за да могат да се засадят нови семена. Докато вървим по тези непознати пътища, откриваме заспали силни страни. Способностите, които никога преди не сме изследвали, разцъфтяват и животът започва да придобива нови цветове и форми. Тази фаза ни учи, че не е необходимо да имаме всички отговори преди да започнем, просто трябва да направим първата стъпка. Принудителното ново начало също прекъсва вредните цикли. Често оставаме в ситуации поради комфорт или навик, дори когато те вече не ни служат добре. Неочакваната раздяла ни изтласква от тази зона, дори и да боли дълбоко в момента. С течение на времето поглеждаме назад и осъзнаваме, че промяната е дар. Това, което се чувстваше като наказание, всъщност беше любящ тласък от небето, гарантиращ, че нашата история ще продължи да се развива. Тези преживявания укрепват вярата ни. Започваме да се доверяваме повече на пътищата, които Бог ни отваря, дори когато те нямат смисъл веднага. И научаваме, че ако Той е затворил врата, това е защото коридорът отпред има нещо много по-добре подготвено. В крайна сметка принудителните рестарти се превръщат в глави на преодоляване. Те ни напомнят, че сме способни на повече, отколкото си представяме, и че често смелостта се ражда в момента, когато нямаме друг избор, освен да продължим напред. Липсата, която боли днес, ще бъде причината за вашата благодарност утре. Когато някой или нещо важно се отдалечи, празнотата е неизбежна. Болката от това отсъствие може да погълне мислите и емоциите ни, карайки ни да вярваме, че сме загубили нещо незаменимо. Но от божествена гледна точка раздялата често е избавление, което ще бъде разбрано само с времето.
Небето вижда опасности, износване и ограничения, които очите ни не могат да видят. Това, което изглежда като загуба, може да отваря пътя към по-здравословен, по-безопасен и по-пълноценен живот. Това, което днес е копнеш, утре може да се разкрие като мир. Това отсъствие ни учи да преоткриваме себе си. Без постоянното влияние на това присъствие, ние възстановяваме навици, мечти и цели, които сме оставили на страна. Мълчанието става плодородна почва за себепознание. С течение на времето започваме да забелязваме малки признаци, че дистанцирането е необходимо. Ситуации, които преди сме пренебрегвали, започват да придобиват значение. Жестовете, думите и отношенията, които някога са наранявали душите ни, стават ясни от разстояние. Отсъствието също ни учи да ценим. Когато нещо наистина добро остане, се научаваме да се грижим по-добре за него, за да не го загубим. И когато осъзнаем, че това, което е изчезнало, не е било добро за нас, сме благодарни, че не сме настоявали да го запазим. Това признание обаче почти никога не идва в разгара на загубата. Възниква, когато се появят нови благословии, когато животът се реорганизира и ние осъзнаваме, че това, което изглеждаше като край, е само тихо начало. Така това, което сега е рана, се превръща в белег на победата. Сълзите на с Богом се превръщат в молитви на благодарност и ние разбираме, че Бог не се оттегля, за да накаже, Той се оттегля, за да защити и подготви. Често това, което виждаме като загуба или изоставяне, е просто небесният начин да ни отведе на правилното място. Прекъсванията, колкото и да са болезнени, са затворени врати, които предотвратяват падането ни. Всяка раздяла е покана да се свържем отново с това, което наистина има значение, с нашата същност и божествения глас, който ни води. Когато се научим да се доверяваме на това движение, започваме да чувстваме мир дори в паузите и мълчанията. Именно в това пространство вярата озрява и ние осъзнаваме, че нищо не е било отнето от нас, без да има нещо по-велико в делата. Божественият план е небързан, но и никога не се проваля. Приемането на тази истина означава да вървите с увереност, дори без да виждате следващата стъпка – молитва за доверие в Божествения план. Скъпи Господи, днес идвам пред Теб, за да Ти благодаря за всяка врата, затворена по пътя ми. Признавам, че не винаги разбирам причината за прекъсванията, но избирам да вярвам, че всичко работи заедно за мое добро. Моля очите ми да бъдат отворени, за да видя отвъд това, което моментът ми показва, и сърцето ми да остане непоколебимо в Твоите грижи. Нека не се вкопчвам в това, което ме отделя от Твоята воля, а по-скоро да се предам на Твоето съвършено ръководство. Отче, укрепи ме да приема със спокойствие това, което не мога да променя. Дай ми смелостта да оставя след себе си това, което вече не служи на целта, която постави в живота ми. Нека не се изгубя, опитвайки се да преживея това, което Ти вече приключи, но да намеря радост в новите пътища, които отваряш. Научи ме да долавям ръката Ти и в най-тихите промени. Нека сърцето ми не се изпълни с тревога за това, което още не е пристигнало. Помогни ми да запомня, че Твоята работа се върши в определеното време и че това, което изглежда бавно днес, ще бъде признато за грижа и любов утре. Нека се науча да си почивам, знаейки, че чакането е част от процеса, който ме подготвя да получа най-доброто. Господи, избави ме от всякакъв ропот и неверие, когато плановете се променят. Вместо да питам, нека бъда благодарен за невидимата защита, която ме заобикаля. Отвори ушите ми за Твоя нежен глас, напомняйки ми, че не съм сам и че всяка стъпка е водена от Твоята светлина. Благослови, Отче, всяко решение, което трябва да взема в това време на преход. Нека моите избори винаги са съобразени с това, което прославя Твоето име. Пази ме от преки пътища, които изглеждат лесни, но ме отклоняват от Твоята истина. Нека подчинението ми е по-голямо от желанието ми да контролирам. Научи ме да ценя тишината като място за откровение.
Мога ли да използвам това време, за да укрепя вярата си, да култивирам благодарността си и да чуя ясно вашите инструкции за мен? Нека не пропилявам възможността да се развивам, докато чакам. И накрая, Господи, благодаря Ти, че се грижиш за мен, дори когато не го осъзнавам. Благодаря Ти за всяко прикрито избавление и за всяко ново начало, което изглеждаше като загуба. Нека животът ми бъде отражение на доверието ми в Теб и нека, поглеждайки назад, да разпознавам Твоята вярност във всеки детайл. Амин.